Добро утро! С новините по света и у нас. Още 18 720 дози от ваксината на Pfizer и BioNTech пристига в страната, заедно с предишните 38 750 дози, които вече са доставани от същата ваксина и 4000 от тази на Moderna в страната. Около 30 000 души могат да бъдат имунизирани срещу COVID-19. Пратката, която пристига днес, е около половината от заявените 35 000 дози, които трябваше да бъдат доставени. Производителите от Pfizer обявиха миналата седмица, че намаляват производството си временно. Количеството, което получаваме сега, би трябвало да обезпечи реимунизацията на всички от първия етап в България, която започва днес. 77 са новите случаи на коронавирусна инфекция. При направени 1194 теста, показват данните в един информационен портал към полунощ. Това означава, че положителни са 6% от пробите. Оздравели са 396 души, а починалите са 9. В болница остават 3485 пациенти, 341 от тях в интензивни отделения. През последното денонощие са вакцинирани 121 души. Така общият брой достига 18 453. Въпреки добрите резултати от мерките у нас, все още по-голямата част от страната е в така наречената червена зона по заболеваемост, което означава повече от 120 на 100 000 души. Само в 7 области заболелите са под това число – Благоевград, Разград, Смолян, Кърджали, Пазарджик и Габрово. Учениците от 5 до 12 клас се връщат в училище, но само за практическо обучение и изпити. Обучението ще става при строги мерки срещу заразата. Разрешават се и някои практически занимания и изпити във висшите училища, които не могат да бъдат проведени дистанционно. Ако тенденцията се запази, е възможно от 4 февруари някои класове от 5 до 12 клас да могат да учат присъствено, заяви министърът на здравеопазването Костадин Ангелов, а това трябва да бъде решено днес заедно с образователния министър. Норвегия въвежда изискване за отрицателен тест за коронавирус за всички пристигащи от страна с червен рисков индекс, сред които и България. Изследването може да се направи на границата. Остава изискването за 10-дневна карантина. В световен мащаб броят на заразените е над 95 милиона души. Здравната система на Португалия е пред срив заради огромния брой болни. От днес във Великобритания действат строги правила. Всеки, който влиза в страната, трябва да покаже отрицателен за COVID-19 тест. Франция започва имунизирането на хора над 75 години. В Русия започва масова вакцинация. Учениците от всички възрасти се връщат в класните стаи. Италия обмисля отварянето на ски курортите, въпреки че вчера три региона бяха обявени за червени зони заради пореден пик на заразата. В Гърция вероятно ще има частично облекчаване на карантинните мерки. А в Амстердам полицията разпръсна неразрешена демонстрация срещу COVID-мерките. Бяха използвани водни оръдия, в инициативата са участвали около 2000 души. Задържани са повече от 100 души. Строгата карантина в страната е удължена до 9 февруари. Днес Християнската църква почита Светия Атанасий. Според народните вярвания, зимата започва да си отива. Честито на всички, които имат повод да почерпят днес. Но какво време ни очаква? Много мразовито. Затова предупреждават синоптиците. Ще ви каже след малко Влади Ковачев. Останете с БНТ. Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето на БНТ. Поредно мразовито утро у нас. В много райони е в сила предупреждение от първа степен. Код жълто за много ниски минимални температури в цялата страна отрицателни на места под минус 10 градуса. Максималните слабо ще се повишат в сравнение с вчера и ще са между минус 3 и 2 градуса в София около минус 3. Ще преобладава слънчево време с повече облаци в североизточните райони от страната. Ще духа слаб в Дунавската равнина и в предбалкана умерен северозападен вятър. В планините за пореден ден ще бъде много студено. Максималните температури по високите върхове ще са около минус 17, минус 18 градуса. В комбинация с силния северозападен вятър усещането ще е за още по-студено време.
Облачността ще намалява до предимно слънчево, но в близките часове по високите части на масивите от Западна България все още ще прехвърча сняг. Това е прогнозата за времето. Следва прекъсване за реклами. Останете с БНТ.